цветя, аз разцъфвам цвете малко. Мир ми трябва на света, за да мога да живея, за да мога да раста, да играя и да пея. Мир ми трябва на света. Мили хора, защитете всички мънички цветя. Аз съм мъничкото цвете. Мир ми трябва на света. Месечко ясен, месечко бял, много заскитал, много видял. Знаеш на простир, родния край, златната есен, в китния май. Зимната хала в летния зной, вече на пъси нямаш покой. Теб ще питам, месечко бял, ето си много скитал видял. Край те е чудесен, край те е богат, има ли друг по-широкия свят? Балканът, високо до небето, самотен мълчалив, възпрява се Балканът, замислен горделив, през векове редица свидетел бил е той, на кървави разправи, на подписи безброй, с хайдушките си пазби от мъки и беди, закрилни била често на нашите деди, зато и днеска още приказват по света, Балканът за България, закрилни къща. Браво! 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 Мило, колко сладко е при мама, е при татко, те за нас е много трудно, те за нас голямо трудно. Щом очите си отвори, с кого ще сговори, с нашата кротка мила, с добрата подранила. Тихо татко да събуди, да отиде да се труди, да печели на баби, здрави, дрехи, обувки здрави. Браво! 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 България, че кой ли не знае, на здравици народи тя ухай, небето чак опира с планините. Като море се ширят равнините, земята ражда житко благодарно. Най-сладките плодове и грозди са най-свестните духи, най-хубавите песни, най-светлите вести, между нея грея. Отечество любезно, как хубаво сти, как чудно се синее небето ти безкрайно, как твоите картини миняват се омайно, при всеки поглед нови, по-нови красоти. Тук весели долини, там планини гиганти, земя пълно цвете, а небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво сти, коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Ти избиваш в едно всички блага и дарове, хляб, свила, рози, нектар, свеча и плодове. На изтока светлика, на юга аромата. Горите ти са пълни с хармония и хлад, долините са стендафи от гърдите с благодат. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Как мога? Аз не обичам земя, където се родих, където малко птиче да створи първи път очи и издигаше се след вятър зелено кичесто гъдво. Там люлката ми весел вятър люлееше като гнездо, а чучулиги сладкогласни разказваха ми. Той е рай, с нивия и плодове прекрасни е твой роден, бащин край. България, от теб съм взел очите и ръцете, за да те виждам и прегръщала, но взе да нямам, пак ще се затичам към теб най-трудния си час. Без теб какво бих бил? Дърво без корен, без хляб и сол, почуш от чуждите света огромен, по само вятър пронизал есента. За теб, България, откъсвам цвете, за теб моя истинска любов, не може никой да отнеме желанието ни за живот. Аз знам, България, аз знам, че друга няма като теб. Левски, бате, който сеньор герой, Левски ми огаче се нарича той.
воля беден се родил, но сърцат пораснал малкият Васил. Имал глас на слава и оглов замах, на целцата родни спускал се без страх. Неговите думи дигали на крак, беден незаможен старец и хлапак. Ободрил народа в мъка и беда, готвил да тръгне в бой за свобода. Но знал султан, обяснял отят и потеря пратил с лисонака млад. Криели го дебри пестери скали, пазили хора с вегове угли. Братле, расти ми бързо пръсти, смелостта на Левски да добие сти. Не смълчака, братче, всеки сторо път, смейте с ракети, утре ще летят. Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи и земята наша е безкрайна, а се избира цялата в сърце ми. Ти ли, моя майчице, направи тази обич толкова голяма, че светът в нея се събира, че света на нея равна няма, че прегръщам с обичта си, майко, нашата земя светя покрита, пресен дъжд на пламне обсена и сега на златен стръп извита, че ми грее в сърцето влак, слънце ниви породени, утрин рано сребърна зорница в толкова вечер облаци червени. Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи и земята наша е безкрайна, а спира цялата в сърце ми.